Здравейте! Днес ще разнищим нещо, което често изглежда доста сложно и, да си признаем, малко плашещо – държавният изпит за професионална квалификация. По-точно ще се фокусираме върху дипломния проект. Идеята е да създадем един супер ясен пътеводител, стъпка по стъпка, който да превърне всяка несигурност в увереност. И така, идва този момент. Време е за дипломна работа. Може би всичко това изглежда като една огромна планина, която трябва да се изкачи. Нали? С правилните стъпки и ясен план ще видите, че изкачването е напълно постижимо. Нека заедно да направим целия процес по-прозрачен и много по-разбираем. Добре, ето го и нашият маршрут. Първо ще си изясним какво всъщност е дипломният проект. След това ще видим кои са първите стъпки, свързани с заданието. Ще разгледаме в детайли структурата и съдържанието. Ще надникнем в процеса на работа с ръководителят и рецензента. После, разбира се, ще се подготвим за големия ден – защитата. И накрая ще видим как се формира финалната оценка. Готови ли сте? Да започваме! Окей, да започнем от същината. Каква е целта на дипломния проект? Много е просто всъщност. Това е финалният тест. Тест, който доказва, че през 5 години на професионално обучение са придобити всички необходими знания и, разбира се, умения по специалността. Тук е супер важно да се разбере, че изпитът има два компонента, които са абсолютно равностойни. От една страна имаме теоретична част, това е писмената разработка, която после се защитава устно. От друга страна имаме и практическа част, където трябва да се изпълни една конкретна задача. Двете заедно, като две половини на едно цяло, показват пълната картина на уменията. Всичко започва официално и първата крачка е получаването на един индивидуален документ. Заданието. Може да си го представим като лична мисия, която очертава параметрите на целият проект, буквално от началото до самият край. В този документ, в тази мисия, е описано най-важното. Там, разбира се, е темата. Но освен нея са и конкретните изисквания към разработката, графикът за консултации и, може би най-важното, крайният срок за предаване. На практика това си е един вид договор с училището. И за да е ясно, че всичко е официално, заданието се прави в 2 екземпляра. Едините за ученика, а другият, разбира се, за ръководителя. И вижте, подписва се от всички – ученик, ръководител и директор. Това потвърждава, че става въпрос за формално споразумение, което всички страни приемат напълно сериозно. Добре, да преминем към самото изграждане на проекта. Тук място за импровизации почти няма. Съществува задължителна структура, която всеки дипломен проект трябва да следва, за да бъде приет. Ето го и гръбнакът на работата. Титулната страница е, така да се каже, лицето на проекта. Съдържанието е картата. Уводът задава целите, а основната част е същината, сърцето на изследването. Заключението обобщава всичко, а използваната литература показва върху каква основа е стъпила цялата разработка. А колко голям трябва да е проекта? Има и ясен минимум. Обема трябва да е над 30 страници. И това число не е случайно, разбира се. То гарантира, че има достатъчно пространство темата да се разгледа задълбочено и аргументите да се представят добре. И разбира се, дяволът е в детайлите. Форматирането също е строго определено. Стандартът е ясен, шрифт Times New Roman, размер 12, с около 1800 знака на страница. Спазването на тези технически изисквания е задължително и придава професионален вид на работата. Нека видим как се случват нещата и каква подкрепа се получава по пътя. Ключовото тук е, че никой не е оставен сам в това приключение. Процесът включва работа с ръководител-консултант и накрая, разбира се, официална рецензия. Ръководителят е, може би, най-важният съюзник в този процес. Той не пише работата, но насочва. Предоставя литература, следи как се движи изпълнението, дава ценни препоръки и провежда до 4 официални консултации. Всичко това, за да е сигурно, че проекта се движи в правилната посока. А сега критичните срокове. Тези дати е добре да се запомнят. Най-късно 20 дни преди изпита проектът трябва да е предаден. По същото време се определя рецензент. 10 дни преди изпита рецензията трябва да е готова, а ученикът я получава най-късно 3 дни преди защитата. Това е важно, за да има време за подготовка. И ето го решаващият момент в рецензията. Тя завършва с едно официално заключение. Препоръка дали проектът е готов и дали ученикът трябва да бъде допуснат до защита. На практика, това е първата важна бариера, която трябва да се премине. И така, стигаме до големия ден. Допускането до защита е факт. Какво се случва сега?
Как се оценява представенето? Нека да разбием на части процеса на оценяване и за теоретичната, и за практическата част. Хайде да видим разпределението на точките, защото то ни казва нещо много ключово. Вижте, най-голяма тежест, цели 30 от 100 точки, носят отговорите на въпросите от комисията. Това е критичният момент. Не е достатъчно просто да се напише проекта, трябва да се владее темата и да може да се защити убедително. А сега стигаме до нещо абсолютно, ама абсолютно фундаментално. По време на практическата част безопасността не носи точки, но е безкомпромисно задължителна. Дори едно единствено нарушение, което създава опасна ситуация, води до незабавно прекратяване на изпита. Оценката става слаб. Тук място за грешки просто няма. Ето как се разпределят точките при практиката, което много ясно показва какви са приоритетите. Качеството на крайния резултат на това, което е направено, носи цели 50 точки. Това е половината от оценката. След това идват правилния подбор на инструменти и спазването на технологичната последователност, всяко с по 20 точки. Добре, защитата е минала. Сега остава само да разберем как всички тези точки и от теорията, и от практиката се събират, за да формират финалната оценка, тази, която ще бъде вписана в дипломата. Формулата е много ясна и прозрачна. Няма нищо сложно. Първо, точките от теорията се умножават по 0,5. Второ, същото се случва и с точките от практиката, умножават се по 0,5, след това двете стойности се събират. И накрая, този общ брой точки се умножава по коефициент 0,06. Ето така се получава финалната оценка. Тоест 50 на 50, теорията и практиката имат абсолютно еднаква тежест. А ето и как тази изчислена цифра се превръща в познатите ни оценки. За отличен е нужен резултат от 5,50 до 6,0. За много добър между 4,50 и 5,49 и така нататък. Както виждате, минималната оценка за успешно положен изпит е 300. Разбира се, трябва да сме подготвени и за сценарий, в който нещата не се получат от първия път. Ако някой не е допуснат до защита или получи оценка слаб, това не е краят. Има право на нова разработка, дори по нова тема, и може да се яви на следващите изпитни сесии, които са през август-септември или през януари. И така, преминахме през целият процес, от заданието до финалната оценка. Сега, след като пътят е напълно ясен, остава един последен въпрос, който да запали въображението. А каква би била перфектната тема? Онази тема, която не само ще демонстрира придобитите знания, но и ще разкрие истинската страст към професията. Определено си струва да се помисли върху това.